19 глава Евангелия от Иоанна. Тогава Пилат хвана Исуса и го бичува. И войниците, като сплетоха венец от търни, наложиха му го на главата и му облякоха багреници. И думаха: радвай се, цар юдейски, и му удряха плесници. Пилат пак излезе вън и им рече: ето, извеждам ви го, за да разберете, че не намирам у него никаква вина. Тогава Исус излезе вън със търния венец и в багреници. И рече им Пилат: ето човекът. А когато първосвещениците и скандалите го видяха, завикаха и казваха: разпни, разпни го. Пилат им казва: вие го вземете и го разпнете, защото аз не намирам у него вина. Юдеите ми отговориха: ние имаме закон и по нашия закон той трябва да умре, защото себе си направи син Божий. Когато Пилат чу тая дума, повече се оплаши. И пак влезе в преторите и рече на Исуса: отде си ти? Но Исус му не даде отговор. Пилат му казва: на мене ли не отговаряш? Не знаеш ли, че има власт да те разпна, има власт да те пусна? Исус отговори: ти не щеше да имаш над мене никаква власт, ако ти не бе дадено свише. Затова по-голям грех има оня, който ме предаде на тебе. От това време Пилат търсеше случай да го пусне. Юдеите обаче викаха и казваха: ако пуснеш тогова, не си приятел на кесара. Всякой, който прави си цар, прави себе си цар, е противник на кесара. Пилат, като чу тая дума, изведе вън Исуса и седна на съдилището, на мястото наречено Литостротон, а по-еврейски Гавата. Тогава беше петък пред Пасха. Около 6-тия час и рече Пилат на юдеите: ето вашия цар. А те завикаха: разпни го, премахни, разпни го. Пилат им каза: вашия цар ли да разпна? Първосвещеници отговориха: ние нямаме друг цар, освен кесар. И тогава им го предаде, за да бъде разпнат. И взеха Исуса и го поведоха. И носейки кръста си, той излезе на мястото, наречено лобно по-еврейски Голгота. Там го разпнаха и с него други двама, от едната и от другата страна, а посред Исуса. И Пилат написа и надпис и го постави на кръста. Написаното беше: Исус Назорей, цар юдейски. Той надпис четоха мнозина от юдеите, понеже беше близо до града, мястото, дето Исус бе разпнат. И написаното бе по-еврейски, гръцки и латински. А първосвещениците юдейски казаха на Пилата: не дей писа цар юдейски, но че той каза: цар юдейски съм. Пилат отговори: каквото писах, писах. Войниците пък, като разпнаха Исуса, взеха дрехите му и ги разделиха на 4 дяла, по един дял на всеки войник. Ахитонът не беше щит, а изтакан цял отгоре до долу. Тогава рекоха с един други му: да го не раздираме, а да хвърлим за него жребие. Чий да бъде, за да се сбъдне реченото в писанието? Разделиха дрехите ми помежду си и за одеждата ми хвърлиха жребие. Тъй направиха войниците. При кръста Исусов стояха майка му и сестрата на майка му, Мария Клеопова и Мария Магдалина. А Исус, като видя майка си и стоящия там ученик, който обичаше, каза на майка си: жено, ето син ти. После каза на ученика: ето майка ти. И от този час ученикът я прибра при себе си.
След това Исус, като знаеше, че всичко вече е свършено да се сбъдне писанието, казва: жаден съм. Там имаше съд пълен с оцет. Войниците напоиха гъба с оцет, надянаха я на Исопова тръст и поднесоха на устата му. А когато Исус вкуси от оцета, рече: свърши се, и като наведе глава, предаде дух. И понеже тогава беше петък, юдеите, за да не останат телата върху кръста в събота, защото оная събота беше Велик ден, помолиха Пилата да им пребият пищелките и да ги снемат. Тогава дойдоха войниците и пребиха пищелите на първия, както и на втория, разпнат с него. А когато дойдоха при Исуса и го видяха вече умрял, не му пребиха пищелите. Но един от войниците прободе с копия ребрата му и веднага изтече кръв и вода. И който видя свидетелства и свидетелството му истинско, и той знае, че говори истина, за да повярвате вие. Защото това стана, за да се сбъдне писанието: кост негова няма да се струши. И пак друго писание казва: ще му гледнат на тогова, когато прободоха. След това Йосиф от Ариматея, ученик Исусов, но таен поради страх от юдеите, помоли Пилата да снеме тялото Исусово, и Пилат позволи. Той дойде и сне тялото Исусово. Дойде също и Никодим, който беше ходил изпреди при Исуса нощта и донесе около 100 литра смес от смиртна и алой. Тогава взеха тялото Исусово и го обвиха в повивки с благовонията, както по обичая си людейте погребават. Но това място, дето беше разпнат, имаше градина, и в градината нов гроб, в който още никой не бе полаган. Там положиха Исуса поради петъка юдейски, понеже гробът беше наблизо. Амин. Може да седнете. Тук разбрахме какво те е. Божидар те чака от гърба, казва, че ти знаеш. Добре, що ме вънка, ще излезе да го оправя. Не ви продължавам. Господи Исусе, благодарим ти, че ни събра и този вечер на вечерна молитва. Четеме от Твоето Слово за Твоите страдания, за това, че те отхвърлиха. И всичко от това, което беше писано за Тебе, се изпълни. И Ти умря на Голгота на кръста за мен и за моите брати и сестри, за всички уния малки и големи, които ще повярват, за да имаме живот вечен. Помогни ни, Господи, да опазиме вярата до край, за да имаме Твоя вечен живот и да гледаме Твоята слава, която Ти е била дадена преди свет да съществува, и след Твоето възкресение Ти е възстановена и увеличена Твоята слава, и цялата вселена е покорена под Твоите нозе. Господи, помогни ни, докато сме на тая земя, да Те помним винаги, да помним Твоята смърт, да помним Твоите страдания. Ние не сме се събрали, Господи, за да получим от Те благословения. Ти знаеш, че има хора, които са насилвани от дявола, измъчвани, които боледуват, които страдат. И затова Те молим за тия хора, Господи, да ги докоснеш с Твоята сила на изцеление, да си изпълни Словото Ти и бесовете да побегнат от телата им и от домовете. Прослави се в домовете на вярващите. Господи, помогни да изправим живота си, за да не се изгорим, понеже предупреждава, че последно време започва унищожаването
на бурените, плевелите и търните по църквите и ще очисти църквата си от всичко това, което е фалшиво там по църквите. Господи, помогни ни Твоя огън да не ни изгори, защото Ти идваш върху църквата си, за да я осветиш. И затова дойди сега между нас и освети ни и цари ни. И цари телата ни, и цари душите ни, и цари духовете ни, и цари домовете ни. Господи, слава Тебе! Благослови ни с нас, остани душе на истината. Молиме Те, утешителю, Ти си животворящ дух, затова Те молиме. О, животвори душите, духовете и телата ни. Поклон на името Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица. Амин. Значи до тези, които са насилвани, бесовете да побегнат от тях, един жълт трактор с 4 колела, голям. Понякога кофа, страданията са резултат на... Да, и... Възмите опрашко. Да. Както е с кофата. Върли. Ама орели или само си върви? Не, само върви. Само си върви. Кофата е дигната. Кристина на Розалия, Панталей и дома му грип. Всички са в грип. Абе, много често боледуват тия хора, бе. Петър, рак с усложнение, това е на Панталей. Да, това, да. Така, може да седнете. Тогава Пилат хвана Исус и го бичува на плащаница. Чувам една дума за Пантелей, семейство непослушание. Непослушание, ми и всички са непослушни. На плащаницата се изброи около 90 удара с камшик върху тялото на Исус. То е било почти разкъсано. Освен това, войниците му сплитат един венец от търни и за да се подиграят с него, налагат този венец на главата му и цялата му глава е била също русена в кръв. Има една песен: ще мислиш братята, че те обичат, а те венец от трънни ще те оплетят. И думаха: радвай се, цар Иудейски, и му удраха плесници. Има предание, че един от тия, които му ударил плесници, е бил и онзи царения от 38 години при капалната Ветезда, но той му ударил плесница, когато са го хванали. Познай кой те удари. И всичко това Исус изтърпя за мен и за вас, за да можем ние да имаме тая надежда, за да може да пием от живата вода, за да може и да умрем да живееме, а някои, които ще останат преди да умрат и дойде Исус, изобщо те живеят вечно без да умират, без да минават дори през първата смърт. Но най-страшното е това, че ни освобождава от вечното проклятие, от втората смърт, от огненото езеро. За съжаление, хората не обръщат внимание. Все по-често идват хора, които се оплакват, че ги атакуват магиоснически духове, намират яйца, боклуци в дома си, в апартамента. Тие магиосници, апостол Иоанн пише в 21 глава, ще горят в огненото езеро, това е втората смърт, не си дават сметка с какво се занимават. Пилат се опитваше да го пусне, но книжниците и фарисеите крещеха и казваха: не си приятел на кесар, ако го пуснеш. И така, един и втори път той се опита да го пусне и знаем какво стана. Вместо него пуснаха в предната глава, те крещеха: пусни ни Варава. И така юдеите извършиха много жесток грях пред Бога.
осъдиха праведник и оправдаха виновен. И знаеме какво стана след 37 години. Това, което направиха с него, се върна на главите им и по свидетелство на Йосиф Плави, цялата гора около Йерусалим, Йерусалим е на върха на един холм, е била изсечена, за да се направят кръстове, на които са разпънали хиляди юдеи. Всички тия, които са викали «Разпни го!», са отишли на кръст. И това е жестока смърт и жестоко деяние на Пилат, на Тит, но допуснато е от Бога да бъде така. За да се изпълни, който вади меч, от меч погива. И така заведоха го на Голгота, заковаха ръцете му, краката му на кръста и сигурно сте гледали Страстите Христови. Един от ляво, един от дясно и знаем историята. Единия го хулеше и които минаваха го хулеха, слез от кръста. И по-надолу ние виждаме, че Исус погледна от кръста, видя майка си и вижте какво пише тук, и има проповедници, казват майката на Исус. Те кръста, ама пише го, вика бе, брат Пет. Къде го пише, бе? Ами в Иоанна 19 глава, 20 стих. При кръста Исус стояха майка му и сестрата на майка му Мария Клеопов. Тя имала сестра и се е казвала Мария Клеопов. Ма не може да има сестра, бе. Как? Еми не може две сестри да се казват Марии. Мария 1 и Мария 2. Не може. Тая Мария Клеопова е жена на Клеопа, брата на Йосиф. Фактически те са етървили, се казват. Две, които водят двама брата. Не е сестра. А Исус, като видя майка си и стоящият там ученик, когато обича, каза на майка си: «Жено, ето син ти, ето син». После каза на ученика: «Ето майка ти», и той е ученик, и в оня час ученикът я прибра при себе си. И сега цитирам имена направо. Пламен Петров казва: «Дева Мария е родила още 4 момчета и най-малко 2 момичета». Ако Исус имаше 4 брати и 2 сестри, щеше ли той да каже на майка си: «Ето сина ти»? Нямаше и да каже. А след Възкресението пише, че братята му са повярвали. След Възкресението са отишли в Галилея и кажи на учениците и на братята ми да ме чакат в Гале, и те го чакаха в Гале и повярваха, но те не са му братя. Те не са му братя, той ги нарича братя, ама... Не, ние знаем, Петро Димчо, тук ще ви кажа, двама пастири в Русе, баща им казва, нападат ги демони, бесове, мъчат ги нощно време, са пастири. И ние от дома, бе, да не сте се участвали с приятел, бе, не сте, бе, не сте горили духове, това не... Не, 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 не. И накрая, а бе, да не сте проповядвали, че Яков Йосиф Симон и да са ги е родила майката? Еми да, ми то е така. Ама как ще е така, бе, ей, пастири, проповядвате лъжа. Един чу ги пита, казва: «Добре, можете ли вие да кажете, не сме знаели, ето, ние им казваме, обясняваме, както на вас говорим, това не са негови братя, бе, не ги е родила тя, как ще ги роди, бе, в нейната отрова е лежал Бог Господ, и после ще ражда тя други, защото на вас така ви харесва». Да прилича на човек. Можете ли да кажете, че се отричате от това учение, дето сте го път? Не можеме. До 2 часа се разправяхме. И накрая му казвам: «Димчо, пали да си ходим, тук нема да се разберем».
И след нас са извикали Юри и той е ходил там също да се моли за освободен. Нема да бъдат освободен. Нема да бъдат. Затова се обръщам към теб. Да не би да си проповядвал. Да не би си говорил на хората, че Яков, Йосиф, Симон и Юда са и е родила майката ни. Не. Нещо такова. Не. Да не си нещо друго проповядвала, фалшиво да си приемал от Ятанския или от някой друг, което не е вярно. Затова не е играчка това. Ето, аз съм чул, слушайте си, страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. Един евангелски пастир каза, че в Кана Галилейска Исус Христос е направил водата на оранжада. Ама все едно, че аз съм го казал. Както каза брат Петър Велев, направил е на оранжада. И тогава чух, страшно нещо е да се изопачава Словото на живия Бог. След два дена той получи инфаркт и умре. Не може да се изопачава писане. И затова ние трябва да сме наясно и да внимаваме кого слушаме. И да не се опитваме да угаждаме на тоя велик евангелизатор и не да се съгласяваме с изкривени неща, които не са верни. И така Исус знаеше, че всичко това трябваше да се спълнат писанията и че идва Неговия край, затова е извикал за ден сън. Учениците му натопиха оцет. Така има такова нещо обяснение, мисля, че библейски речник, че когато някой е много зле, е висока температура, мъка му е да изпие чаша оцет и то му, той е оцет, е киселина, нали, получава се, освобождава се там, неутрализира се основата в храносвилането, кръвта и така нататък и болките намаляват или оцета притъпява болките. Същото, което прави и леда, когато е боли нещо, вие гледате там по стадионите, го изритат някой, за да не го боли, охладат го тук, замръзат го и той става и пак тича, ама болката на раненото си остава и като мине време, после олеле краката ме болят. Но Исус какво направи? Облегчи ли си болката? Така е малко да си облегча страдание. Отрече, не пожела да вкуси. Не пожела да вкуси. И спи чашата на страданието до край. И така издъхна, учениците се разделиха дрехите му, хвърлиха жребия за Итона да се изпълни и това писание. Войниците не ученици. Войниците не ученици, грешно. Така, войниците се хвърлиха жребия за дрехата му и така Пилат нареди да прибият пищелките им, краката им, за да не да избягат, но когато стигнаха до Исус, видяха, че той е издъхнал, умрял е и затова един от войниците проводе с копие ребрата му и оттам изтече кръв и вода и се разбра, че той е починал, за да се изпълни още едно пророчество. Погледнаха на този, който проводи. Това копие е известно в историята като копието на Лонгин. Този войник се е казал Лонгин. И вярват великите хора, че който държи това копието, става непобедим. Това копие го е пазил Карл Велики, който е завладел Европа. Хитлер е стоял. Това копие е било в Виена изложено в музея и с часове Хитлер е стоял пред него закован и перен поглед в това копие. Некои читат, че се е молен или искал Господ да му даде това копие, но като не му го дава, той е го откраднал заедно с една група негови привърженици, откраднал е копието и е започнал
да побеждава из Европа. И сега не съм много сериозен, но се носят такива слухове, че е сключил договор с дявола да му даде време, за да оправи света. И може би дявола му е предложил 13, после 15 години, но не му е достигнала още 1-2 години. И когато е минал срока, са започнали пораженията му, за да завърши някой читът с самоубийство. Не знам дали знаете, занесли са черепа на... Той се е запал и се е изгорил на Сталин и той го е крил там в един шкаф. Черепа на... Защото се е считало, че германците може да му се кланят па на черепа, но напоследък разни антрополози, които изследват черепите, доказват, че това е череп на жена и не е на Хитлер. Но това е поклонението на материята, на копието и сега това копие. Хитлер го е закопал много дълбоко в земята некъде и го е скрил и години наред се търси и се говори, че американците са намерили копието. Да ги пази Господ от желанието да победат и да наложат световно господство. Хитлер пък е търсил Светия Грал. Хитлер му е било на... Казано да търси Светия Грал. Какво Светия Грал? Хитлер е да намери. Да намери Светия Грал, който е в... кой беше там манастир в Франция. За който и сега го търсят. Те и сега го търсят манастира и мислят, че темплиерите са го заровили некъде. Ако намерят Грала, вече станат световни господари. Нема да станат. Нищо нема да станат. Защо? Защото Бог управлява Вселената. Бог е който държи и който казва. Той слага царе, той поставя царе, той сваля царе, той слага президенти, той ги сваля, не ние, защото то не го искаме. Искаш, не искаш, това е. НРПСК до организацията, която го е търсила. Коя го е търсила? Такива културни ценности се търсила. Да, културна ценност. Но това са реални неща, това копие е съществувало, ето виждате, ние говорим за тия неща и накрая евангелиста ни описва погребението на Исус Йосиф от Ариматея. Взима тялото на Исус и е погребано в гроб, който той е изкопал за себе си. Този гроб се е намирал много близо от мястото на разпятието. И може би това разстояние може би е от тук до спирката. Значи тук е бил разпънат. След това има едно място там, където е снет от кръста. То е заградено и там хората, там са го преубили. И хората, нали, поклонниците целуват това място, кланят се. И оттам е занесен малко на Търни. Там се намира пък гроба на Исус, където е бил погребан и откъдето е възкръснал. И са се борили разни религии, този гроб да бъде в православното, други да бъде в армено-григоряни, други в католическа. И има спорове точно къде е бил. И затова сега се разбрали, нали, тук е православната, тук е католическата, тук е англиканска и гроба са го служили тук на... И всеки казва, той е в нашата територия, а не казва, той е в нашата територия.
И когато пък знаете сега за този благословен огън, свещен огън, че сигурно сте чували, нали, че са заключили вратата, там където е Голгота, където е бил погребан, за да може този огън да падне в ръцете на, не помня, мисля, че на арменци, армено-григоряните, но огън е паднал върху една колона и е разцепил колоната. До входа точно. Но точно на входа на вратата. Значи нито на това, нито на това. Имало е друг спор пак, нали, къде, на кой ще се запалят свещите. 33 свещи, нали, стоят ги там, стои патриарха и чакат и казват, ние сме прави, ние сме прави. Това беше при, може би, 40 години, аз си спомням случай, писаха вестите. Едно момиченце, което е стояло вънка от храма, на него се запалят свещите. Господ прави това дете да им покаже, станете като това дете, какво си карате, кой е прав, кой е крив. Но тия неща стават чудеса, казва апостол Йоан, за да повярваме. И да вярваме и да имаме живот вечен. И ние вярваме, че Исус е платил цената, че е умрал вместо мен, че е умрал вместо вас, че е страдал вместо вас и затова се молиме да получим и царение от Него, ако вярваме. Когато вярваме, получаваме и царение. Не вярваме ли, няма да се получи. Сега молете се и ние се молим за тая сестра. Нали? Искам да ви кажа, че тя е много умотана с това просперитет. Това е една лъжа с това просперитет. Вземах от нея една книга, я зачетох там. Такъв хитрец е това, дето и го проповядва. Бог му казал, че от името на Бога говори. Аз пак ви казвам, внимавайте, когато четете такива книги и ги разпространявате. Попадате под проклятие. Няма да остане ненаказан човек, който изговаря името Господне на празно. Това е третата заповед. Няма да остане ненаказан. Бог каза, Бог каза, Бог каза, когато Бог не е казал. И той обяснява тук, че Бог му говорил и му казал, не мога да благословя стократно моите деца, защото те не ме слушат. Аз им казвам, колко десятък да дадат, те дават повече. И те са непослушни и затова не мога вика да ги благословя. Понеже дават повече. И надолу говори, говори, говори и пак Бог му казал сега. Може това Бог да го каже. Ами, те могат да дават и повече, но ако го дават от любов към мене, това Божи, Бог може да ги говори. И ме проповядвал, проповядвал върху този просперитет, проповядвал в Нигерия и те са му повярвали. И като пускат там дискуса, напълнени са две калъпки от възглавници, са ги натъпкали с пари, като той им обещал, че стократно ще им се върне. И след няколко дни идва един там шофьор и казва, слава на Бога, Бог ме благослови стократно. Ела сега, кажи пред събранието и говори цяла Америка как Бог ме благослови стократно. След няколко дни неговия чичо го вика и му казва, ти си мой племенник, искам да ти направя един подарък и му купува много скъпа, луксозна лимузина, която струва сигурно, може би сега при нас е от 200 хиляди лева или евро, и ето така Бог го благословил. И това нещо се учи и се надява от тия хора там при тоя хитрец с това и чакат. Е добре да, ама в Нигерия тия хорица имат ли чичовци, милионери, за да им
дадат и на тек по една кола. Има такива случаи, аз ще ви разкажа един мой колега, където стават такива благословения. Стоянчо се казваше моя колега, много скромно, че беше малко дюста вълния, така ходеше, нали, на цели такива стъпаши. Неговият чичо бил имал хотел-ресторант в Канада, но след промените чичото се прибира в България. Те са от, ако не се лъжа, от Лозен, тук е от Лозен. Отива при сина си и каза: сине, аз се прибрах, там фалирах, стигнах до пълен банкрут. И сина му казала: еми, да си мислил, тук за тебе нема место, аз съм си направил къща, не мога сега да се разправям с тебе. Търси си начин да спасяваш и да живееш. И той каза: ми добре. Отичал при сина на брат му и казал: бе, Стоянчо, моя син не ме иска, аз се прибрах. Той каза: о, чиче, добре дошъл. Ела тук, бе, влизай, заправи. Ще има ли тук някоя местенце, някаква стаичка, да мога да преспивам? Ма как няма да има, бе? Ти си на баща ми, брат, бе. Тук ще седиш, жената ще сготви една тенджа, романджа ще има за децата, за мене, ще има и за тебе една паничка. Нема страшно. Оставай тук при мен. И останал той при него. И през лятото му казва: Стоянчо, искам да се поразходим малко по крайбрежие. Тръгвай с мене, не бой се, аз имам малко пари, не съм ча толкова закъсал. Казах на сина ми, че фалирах, нали, предприятието фалира, аз съм си отделил малко парички, няма да остана главен. И тръгваме, вика, от ресторант на ресторант целото Черноморие. Обаче си прави сметките и като дойде да прави сметки сервитьора, той му казва: момче, тук си избъркал малко. Два лева си писал повече. И он не му върне до това. Нищо, мълчи си. На едно место правят му сметката. И чичо му вади 20 долара, века, за хвален го. Сметката ти е точно. И трябва да ти кажа, че си първият сервитор, който ми даде точно това. Всички други са тега да ми излъжат. От теб ще стане човек. Бъди винаги честен, бъди точен, ще види, че ти ще успееш. Другите се провалят. Това е урок за нас, българите. Всеки иска да го излъже, сподели, по 50 стотинки, ама той е. И връщат се. И чичо му вика: Станчо, айде отидеме. Да разгледаме едни автомобили там. Ти ми харесваш ли? Ми харесва много автомобили, вика, аз имам една таратайка, ама... Нали знаеш, ние сме сиромаси тук, ела да ги разгледаме тия автомобили, бе. Разгледали автомобилите, нали, каталозите. Кажи, кой автомобил най-много ти харесва? И той казва: ете, той най-много ми харесва, ама аз какво да кажа? Дай си паспорта, айде, той автомобил, състоя на един койси, Мерцедес, последен модел, и чичо му плаща парите и вика: ама ти, чичо, нали беше сиромах? Ама аз съм сиромах, в сравнение с американците, аз съм сиромах за те, но в сравнение с тебе съм богат. И какво става с сина му?
ама тате, ама ти защо така, ама ние сме ти деца, ама ние с това, не знам ко. И така се носи слух, де че това му е казал баща му. Не, не, ти не си ми син. Ти не си ми син. Ако ти беше мой син, непременно щеше да трепне сърцето. Да кажеш, как ще остава сина ми на буклука там? Как ще го зарежда да ми зарежда да му? Как? Разбирате, кой иска да ви каже? Че баща му е друг. Не може. А това за наше поучение. Това е действителен случай. Стоянчо се казваше този човек. И идваше там да го видим с новия Мерцедес. Изпълва ли се Божието благословение? Почитай баща си и майка си, за да ти бъде добре и да живееш дълго разумен. Отпърлил си баща си и си казал, ти си бакут, не те искам, ето резултата. Ето го резултата. А Стоянчо почита не само баща си и майка си, но роднините на баща си и роднините на майка си. Това трябва и ние да правим, да ги обичаме, да ги не да се караме сега в събота. Се карат брат и сестра за някаква стая, за някаква стая. И не си дава сметка, че Господ ги наблюдава. И като ще ги запердаш един и другия, и ще казва, откъде ми е това? Защото вие не почитате желанието на баща ви да се живеете като брат и сестра, да се разделите като брат и сестра, а не да се карате и да се влачите по съдилище. Един мой съсед беше много богат и умрява в средна възраст. И за една нощ сестра му стана милионерка. Защото той беше милионер. И да и завиждаме тя на сестра му. Тя да не го уморил. На бюровото. И сестра му наследи не знам колко, 6 или 8 апартамента, хотел, коли. И всичкото за една нощ стана милионерка сестра. Това е действителен случай, мой съсед Лозов. Ние знаем един друг действителен случай с Димчо. Един младеж, който имаше 4 апартамента в София и 5 къщи в България. И беше на 20 няколко години. Богатар. Знаеш какво стана с него? Нарезах го на парчета, разфасоваха го в чували и там някъде в едно село Трънско го запалиха и го изгориха. Този умрял трък. А знаеш ли кой го уби? Тие, на които той е дал по 30 000 лева пари. Да, защото не сте искали да му върнат парите. Е, и баба му, и дядо му реват, там и баща му, майка му се закамва. Кой се закамва? Защо му дадохте на това момче 5 апартамента, т.е. 4 апартамента и 5 къщи? Това е, това е истината. Явор се казва. Това имаше един случай по телевизията, дето го разправих? Не, не знам, за това не знам. Но това ви казвам, че тоя просперитет, което се проповядва и тая жена го е наготела, това нещо е унищожило живота, защото тя е давала, то се е хазарт това. Давала, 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 като се надявала, че се върне, но нищо не се връща. Тия са хитрици и не им братовчет, и той в тая схема, и Георги Бакалов го праща в Израел, понеже той знае, че там в Израел са много богати и ще може много пари да взима, ама те са ги измислили евреите тия схеми и не са наивници като българите, а са го банали за ушите и са го крали в затвора. С финансовия просперитет. Там! В затвора да получи финансов просперитет, милионите да ги получи и да излезе от там, да плати на затворници. Това е. Не го слушайте това фалшиво учение, защото е демон. Демон, казва апостол Павел, които се увлекоха по сребролюбието, се пронезаха с много скърби и изпаднаха в глупави и какви беха там капани и ето тя, нашата сестра е попаднала в този капан. Живота е сринат. Не си е плащала нито парно, нито вода, нито ток, нито за телефоните. Пропаднала с големи дългове
давала парите, давала да се върнат, да спечели, да спечели, но не можа да спечели и дявола я обрал, а и сега и здравето й, нема и застраховки, нема и, как се казва, тия, не си е внасяла осигуровките, не иска да я лекуват болниците, не иска. Това е, до тук е, я докара това учение. Финансовия просперитет. Не може, Господ е казал да работиме. Нали, имаше едни сестри, напуснаха работа, когато станаха промените. Техният пастир им казал, не бойте се, няма проблеми, не работете сега, не дайте да помагате на тия седецари, не знам какви, не си плащайте сметките, не работете. Това им го говори пастир. И Бог се грижи за враните и враните ги храни, нали има такъв стих. И те идват при мен и викат, брат Петре, ами Бог се грижи за враните. И аз ги питам, ама вие вранили сте бе, сестри? Вие вранили сте ли сте човеци? Бог се грижи за враните. Той се грижи, защото враните нямат ръце. А вие имате ръце. Освен това нямате крила да фърчите и да си намирате храна. Закъсаха, разболеха се после и така. Послушаха ги тия фалшиви проповедници. А фалшивите проповедници обраха парите и духнаха и сега си живеят в Америка и си свиркат. Викат тия будали, тия наивници ги измамиха. Молете се и ще се молиме за тая жена. Много е в окаяно състояние. Сега брат Иво каза, че баща му е бил в такова тежко състояние. Много болки. Не може да мръдне на никъде. Всичко го боли. И някакви инжекции там. Некой доктор му е препоръчал и след 10 инжекции болките са изчезнали. Дай Боже, но ние не можем да ми кажем, че също заболява. Нали, то трябва лекари да проверят, за да може да кажат каква е диагнозата точно. Тя има един брат, който казва, че тя се преструва, което не е верно. Цецка Петър. Преструва ли се? Ма как се преструва? Тя пише, като е, тя иска да я повдигна. Преструва тази си. Брат и казва, че тя се преструва. Да, спихам глава, че не се преструва. Не може, ето ние сме. Не знам, някой разбира ли от медицина. Дексаметазон. Дексаметазон. Това е изключително вредно. Кортикостероид противовъзпалително. Ева, да, ама на тоя, на Иво 10 инжекции са му дали и баща му е станал. Вредно е, нали? Вредно е. Аз ще го дам това да кажа на нейния лекар, ако трябва да излагат такива инжекции. Добре, сега ще молиме по въпроса за прочетеното слово. Ако имате въпроси, събота, защото нямаме време сега да се разправяме. Тук имам само една бележка. Христина Нестра Розалия, Панталей и неговия дом Гриб и Петър Рак с усложнения. Ние сме свидетели, хората изповядват, проповядват. В събота, за съжаление, Пламен ми предложи той да води там песните, аз да дойда по-късно. И беха дошли около 10 души от Хасково. Аз дойдох наистина по-късно, но не ги видях тия хора, не им предложих да свидетелстват. И само един от тях каза, исках да свидетелствам, защото аз съм повярвал от мирния договор. Тая малка книжка ми попадна в ръцете и я прочетах и разбрах за къде пътувам. Разбрах, попомних се, повярвах и сега съм християнин и редовно ходя в църква. И затова раздавай ги на тия мирни договори. Имаме от тях, раздавайте на такива хора, които кажат
дай да я прочита, дай му да я прочете. Раздавайте на тия хора. И така, Господ да ни е на помощ, молете се вие за Валентина, това ще бъде за нас изпитание, защото на времето аз се молех и казвам, Господи, гледам тия евангелизации по Африка, по Индия, по какво става, хора се каят, изцеряват се, пърнят патерици, защо при нас са толкова малки резултатите в България. И в момента Святия Дух ми отговори. Защото теорията ви е много голяма, а практиката ви е много малка. Кое е това практика? Това, което казвам. Да обуваме босия, да облечеме голи, да нахраним глади. Правиме ли? Сега се обади днес тази стара Васка, два пъти се обажда. При Величко Велев са докарали помощи и тя отишла и си взимала едни обувки. Това и трябвало, това си взимала. Раздавали са хладилници, печки, други работи, дрехи. Тя само едни обувки си е тръгнала и те се е ударили, тя е панала на земята, взимали са и обувките. И тя ми се обажда сега, да ги съдали. Викам, не се занимавай сега тия. И аз и затварям тя пак. Два-три пъти ми казва, бе, не мога да се занимавам с твоите обувки, бе. Не се разправи с тия обувки. Е, тия хора, Господ не ги ли види се? Те какво се въобразяват? Една сестра, докарали помощи в Самоков. Тя имаше сини дъщеря и тя харесала едно яке за сина и за дъщеря, и не знам, вземала го. И там един брат, който гърми и голем евангелизатор, е запанал и ударил в стената така. Това яка не е за теб и за моля. Е, тия братя ли са на Исус? Ми не са брати. Ама ние ще бъдем също изпитани в тия неща. Методистката църква 90-те години идваха тирове почти всеки месец. Имаше 400 души членове, сега са 30. Не повече, вчера ги броих. 30-тина човека идват назад. Да дойде един тир и ще... Има, Пачо, има един пример. Може да го пусне един човек. Какво? В една голяма църква, пълна с народ. Влизат трима мъже или четирима с маски, с автомати и казват. Който от вас е християнин да стане, ще го разстреляме. Които не са християни, няма да ги стреляме да напускат. И две трети от християните напускат църквата. Остават много малко хора. Пастирът обаче стои там и казва, стрелите ми. И тия други казали, християни сте, стрелите. Те свалили маските и казали, вие сте християните, но ние са фалшиви. Продължавай си проблема. Останали да са фалшиви. Така че... Те се караха, те се биеха, не може да опишат. Знам ли, Пашо, знам ли. И аз съм свидетел как се караха и как се опитаха да ми вземат и моето яко, беше го отмъщен. Добре, други нужди, ще се молим за сестра Роси, кажи брат. За Божидар, ако може да се помолите, как е проблем в гърлото и може да предушите и да яде? И тя има проблем, гърлото. Не, аз се изобщо като цяло, това се мести. Това не си мисля, че чух един глас каза им шрак. Говорите си болно рак, не си закъсна. И унищожение. А, но не се съгласиш, кой? Не, не съм сигурна. Няма да умра, но ще разказвам делата Господни. Ще живея, махи се от мене дух, ще гоним дух на смърт. Добре, че го казвам. Обесилваме. Ще го гоним този дух на смърт. Абе тия твой и Васко да взема се разберат с сестра си. Какво? Господ, какво да ги правите? Няма, ние не можем да намерим.
Еми какво да направи? Ние се молим, Боже, раздели. Аз не мога да ги разделя, защото Исус казва. Човече, кой ме е доставил тела. Не, просто да си ги разделят имоти, това става. Да, да, да. Еми точно това става, те имоти. Ама Исус не може да се занимава с делби на имоти. Знаеш какво ви? Той каза на един човек, дойде, ела да ме разделиш с брат. И той каза, човече, кой ме е поставил тела. Вие сте братен мой, тя са Васко и сестра му не мога да се разбера. Сина. Ема ще кира се добива. Ама ще пострадат. Ама... Тя къде ходи, въобще нито може, нито знае не къде работи, нито къде е живее. Вселято тя се живее с различни... Ама това ние не можем нищо да направим се. Просто... Не ни занимайте с делби, аз ви казах. Сашо, Бог да го благослови от самоко, с брат ми да се дели. Ти с сина ти да се делат, с... Да, други да се делат. Това не е наша работа, ние не сме, как се казва тия, нотариуси ли? Да. Ма ние не сме нотариус, ние може да се молим, ама нема да стане. Нема да стане, защото Бог нема да насили сестра му, нито Васко ще го насили да ги напие там и да вземе да ги раздели. Майката на Боримира и сестра му, Янко, от 50 години не могат да разделят една стая. И ни пишат бележки да се молиме да си. Вие сте брати и сестра ме, продайте тая стая и си разделете парите и това е. Какво не мога да разделите стаята? Ле, ле. Ама той не е съгласен. И ни занимават нас, църквата, занимават с техната стая. Там изворли, не изворени, какво е ще друго. Там едно цяло. Разумир. Добре. Да се молиме усърдно за Елия, защото вчера имах видение за тебе. Се молих за тебе. Виждам те, че вървиш много измъчена и на главата ти един погребален ковчег и отгоре в ковчега има човек. Но не се вижда мъж жена, отгоре на главата. Какво може да бъде това? Дух на смърт може да има. Той е ковчег. Ти нещо да си се свързала с някакъв като дете, като ученичка, да сте викали духове на умрели нещо. Спиритизъм, нещо такова. Не си спомняш. Не, за такъв спиритичен сеанс. Даже като бабидените, виждам и към нея, как го носи това ковчег, това. Некоя голема тежест имаш в сърцето си, трябва да я изплюеш. Нещо те мъчи, помисли си. Нали видях, че копия е трудно. Това е духовно, но нещо имаш ти, което те мъчи, за кой днеска четех там за изповедта на това. Александър ли бе, свещеника Роуз, дето от католик станал православен. За някаква жена, която умира, той я пита, имаш ли някакъв грех? Не, нямам грехове, всичко съм изповядала, но един съм скрил. И той казва, няма да оздравееш, ще си заминеш. Той е един. Защо го скрива? И той един е, че има един аборт. И като го хаш на свещеник, той няма да те убие. Само една жена ли е направила аборт? Казваш го, имам аборт и те освобождава Господ. Обаче, като, понеже той говори за там за задгробния живот, че когато скрие един такъв грах, след това ще я срещнат архангелите и ще кажете си да тук има. Аз го вярвам това, съда на архангели, предварителни са, ангелите са. Защото Исус казва, че той, он е който се отрече от името му и се засрами от името, няма да изповяда името му пред Божиите ангели. Тоест ще има съд, който ще стои, Божиите ангели ще бъдат заседатели
и ще ни съдат. Това е предварителният съд, преди да заминеме за да чакаме долу, да чакаме страшния съд или да отидем в небето. И аз имам такъв сън за една моя роднина. Тя дойде при мен и каза: Петре, искам да поговоря с теб, нещо ме мъчи. И аз казах: утре е 9 септември, това беше на 8 септември. Идвам у вас. Празник е, цел ден ще си говорим, но сега може ти се оставим, защото аз купувах дини тогава, баща ми беше стал да му закарам колата, да му закарам на Камарци. Служил съм ги там на децимала, 5-6 дини, вика и аре, махай тия дини, народа вика. А тя точно в този момент дошла и викам: не мога сега да дойда. Утре идвам у вас. И сутринта баща ми казва: ставай, пали колата, отиваме на погребение. Кой е починал? Стринката. Тая, ето нещо я мъчи. И когато на другата нощ станувам, тя е застанала точно пред такъв съд. Наредени, един мъж, с руса коса, но без брада. Тя стои там подсъдима и я пита: какво знаеш от Библията? И така, знам пета глава от Матея на Исус и почнава: блажени нищите духом, блажени миротворците, блажени кротките, блажени. Той слуша до некъде и каза: спри, добре, а сега кажи какво зло си сторил. Разпространих една лъжа за една жена, че изневерява на мъжа си. И ангела я пита: ти знаеш ли, че тя изневерява на мъжа си? Не, аз знаех, че тя не изневерява на жена, на мъжа си. А защо разпространи тая лъжа? Ами нарочно. И като каза нарочно, той се обърна към съдебните заседатели и казва: чухте ли я? И дръхте и паднаха. И тя се превърна в едно малко джузе. А имаше там цяла зала с народ. И един, мисля, че това беше Чичо ми, не съм сигурен, но той стана: Петре, иди попитай съдята, може ли да се молим за нея? И аз отидах при нея, аз си мисля, че е съдебно дело некъде. Извинявайте, може ли да се молим за нея? Той вика: не, тук е съд, да сте се молили до сега. Аз съм виновен, а тя искала да изповяда греха си. Ама не само на мене, трябваше да отиде в църквата, трябва да отиде някъде да спа. Защо чакаш? А тя усетила, че вече. И сега много хора си казват: а, рано е, има време, ще изповядам греха. Пет минути преди да свърши. Да. Една, ама точно тая нощ може да дойде ангела да те грабне и не си изповядал греха и какво става с тебе? Заминаваш. Разпространих една лъжа, че една жена изневерява на вас. А колко се говори между милите сестри: о, тая скита, она скита. Тя може да скита и Бог да и тя да си изповядал греха, да се е молила и Бог е простил греха. Ама има и друго нещо, че една такава лъжа може да разбие едно семейство. Казва на мъжа и мъжа вика: бой, кажи с кой ми изнася. Ама не ти измене, бой, знаете, е отело, нали? Това ще го това демон, разбива семейството и утре. Съжалявам, тя е моя роднина. Майка на най-добрите ми братовчери, които заедно живеехме, обичахме си така. Затова не казвайте: нищо не съм съгрешила. Колко ли такива лъжи сме изговорили в живота си, че сме това, че сме онова, казвай, брат. Като говореше, си спомням, това е било преди 38-39 години. Аз тогава веха като групов технически работа в строителство към моста и магистралата.
и под мен имаше такива по-малки такива технически ръководители. Един от тях беше възрастен човек, Бай Влаво, сега се изпълнил учител от Перни. Аз нещо тогава го ядосах. Исках да му наредя нещо. Обаче той поне беше приятел с директор и като почнава ми се кара. Голема свада се намира. И това си го спомням периодически така през някои друга година. Той беше тогава възраст. Сега са близо 40 години. Дали е жив, дали не мога да го намеря, не му искам проща. И затова изповядам този грех, Господа ми го прости. Ти не го прощаваш? Да, аз му прощавам, ама аз се почитам себе си за виновен. Защото той е бил, аз съм млад човек това е бил, а той е бил възраст, ако се опавал там и нещо, съм му се лепчил. Колко той е възраст, ако не е прав? Не мога да си спомня, брат Петре, но така просто си, като говоря за изповедане, горе, това ми се припомни. И аз го изповедам тук пред събранието, Господ да ми прости. И поне съм си забравял там списъка с моите неща, само това ще, освен това ми се поръча, което е, което пише, молете за всички човеци, които ти изпълняваш тази служба, брат Петре. Нали? И тук, брата и тук, най-ма говоря за гърба му, те се ровал, че всички сме качили на гърба. Аз пекам на гърба на брат Петре. Сровал си сил. Брат Петре ме надава и на гърба го цялата църква. Ти ли се сровал така? Аз съм. Пред това. Та не се виждат кои са. А, не се виждат. Та мисълта ми е да не те товари много. Ама си вътре и пинка. Вижте сега. От сутринта направо им реже телефони. Това направо е демонична работа. Аз предупреждавам. Не може да ми говорите часове. Не може. По цял ден. Бър. Абе, казваш, това ме боли, моля ти се, моли се за мене, да, добре, готово. Готово. И ми казвам сега нещо, което е преуморен съм. Какво ви даде за мене? За мене ти имаше нещо. За преумора. Почивка. За умора, за почивка. Да, дълга почивка, ама другото. Дълга почивка. Сутринта. Не събуждам се. И виждам пред мене е с толкови букви, толкова дебели стените. И пише. Инфаркт. Знаете какво значи инфаркт? Аз се двам дишам. Инфаркт. Ма цел ден ми назовам главите. Припомням ви само това. Телефона е на масата. Една ръка толкова голема. Взема телефона и го изфърля. Сега сърдите се, не сърдите, не може, от сутрита ми бърчи телефон. Ама защо спираш те? Ама не може да се оправят хората, нема оправия. Най-близките ми, сестра ми, казвам и се карам с нея и тая половин час ще ми обяснява некоя, ама не ми обяснай ме се. Ела дома да си говорим. Разберете ме, не ми се сърдете. Телефонът ще се махне, иначе инфаркт. Така че аз няма да това разповече, само пред братите и сестрите има и такива нужди, ние да се молим. За тия повече от 2 милиона българи, които са с доход до 200 лева, между тях има хора, които искат, но не могат да работят. Господа е мъдрост на управници, защото пише, ако искаме тих и спокоен живот, да се молим за всички човеки, както брат Петър се моли, ама да се молим и за управниците, Господа е мъдрост да посъдят справедливо. Спирам. Да се молим, но си тия на гладни, я не вярва обикновено, кажи се. А изглъжите ли послали са болница си на мене, че там е изкрито, в смисъл, че е много по-добре духовно и душевно, да си Бога, излезна от тая депресия и духа. Само физически още така преуморени и нещо на сърцето, какви ли са му първи степен там, хипертония, но това може би да няма ограничено възможности. Какво слагат на каручките? Товар. А? Товар.
Ама е празна беше и без... без... Добре. Ще се моля сестра. Има проблем. Демонично. Много е силно това. А тако е тук, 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 там ние сме свидетели. Дърчаме просто, не знам. Не мога да не се помисля. Добре, ти сме да... Да, дъщеря ми за... Така, Господа, бразина. Амин. Ами да се изправим. Господи, благословено да бъде името Ти. Ние сме слаби и немощни човеци, но Ти си силен, Божия Дух е силен, Ти си мощен, Ти си всемогъщ. За Тебе няма проблем да бъде изцелена една болест, да бъде развързан и освободен, освободен, насилван от дявола. Алелуя! И ние те молиме, Господи, да дойде сега между нас. Ела с Твоя Дух, ела Душе Святи между нас. Утешително животворящи души, ела между нас. Алилуя, ела между нас. Изпълни ни със силата си, Господи. Викаме към Тебе, чуй молитвите ни, Отче Святи и правени. Изпрати Духа си върху това събрание, както ни е обещано Божието Слово, че ще изливаш Духа си на всяка твар. Излей Духа си върху това събрание. Посети ни свише отгоре и цари ни от всяка болест и от всяка немощ. Господи, разреши проблемите материални и духовни на Твоите чада. Молиме Те за брат Димитър, смъмри този дух, който го души. Ако това е нечестив дух, ако е сексуален демон, да напусне тялото му. Ако е магиоснически дух, да напусне тялото му. Духове нечисти, в името на Исус напуснете тялото на нашия брат Димитър. Молиме Те, Отче Святи, и правени Твоето Слово, в което казваш, повярвайте, ще изгонват бесове, да дойде върху сестра Росица. Да бъде развързан и освободен от този дявол, който измъчва. Молиме Те, защити, опази и помогни, Господи. И припомни, Душе Святе, ако има някакъв неизповедан грях, да го изповяда, за да бъде освободен и развързана. Ако крие някакъв грях, трябва да знае, че който крие престъплението си, няма да има успех. Ние Те молиме, Господи, да й помогнеш. Да й даде сили да отиде при непознат, ако трябва свещеник да изповяда някакви грехове, ако я мъчат, за да се затвори вратата на тия бесове, които я атакуват, ако има книги или нещо друго, изпратено или магиосничество, ние Те молиме Ти да подействаш, да я разбърши, да я освободиш. Освободи от това зло, което я мъчи. Дяволе, в името на Господ Исус Христос, Те връзвам и Ти заповядам да напуснеш тялото на страдост. Нямаш власт и тяло над нея. Ти си човекоубиец, дух на смърт. В името на Исус Ти заповядвам да напуснеш ума, сърцето и волята й. Духа, душата и тялото й, да отидеш там, където Бог те определил мястото. Напускай! Отивай там, където Бог ти е определил място. Ти си лъжец, ти си измами, ти си човекоубиец. Напусни тялото й. Господи, освободи от всякакво проклятие, клетва, заклинание, магиосничество и от всякакви демонични сили и влияния. Ако има наследствена обремененост върху сестра Русица, Господи, покри всичко с Твоята кръв. Ако има клетвени заклинания или магиосничества, разруши ги, защото е писано за Теб, че Ти рушиш делата на дявола. Разруши делата на дявола в живота й. Разруши делата на дявола в тялото й. Господи, помилвай я. Слава да бъде на името Ти. Милост, Господи. За сестра Елия и цирището видната жлеза, ступи това
увеличение на щитовидната жлеза, мощен и силен си да я изцериш, Господи. Той е голям товар, този ковчег, не знам какво е, ти знаеш какво е, но моля те, помогни да хвърли този ковчег и да не го носи повече. За да се освободи, да го хвърли от главата си, да го изхвърли от тялото си, за да бъде освободена. Моля те, Господи, ти знаеш. Ние не знаем. Ти знаеш, Господи, затова те молим, Души Святи, понеже Твоите очи проникват до мозъка на костите и до вътрешностите на човеците. Молим те да ни откриеш, ако е волята ти, Души Святи, какъв е този товар, който тя носи, за да бъде освободена от него. Молим те за сестра Верка и цари, Господи, нормализирай кръвното налягане. Молим те за дъщерята на брат Тодор. Бъди с нея, ръководи и пази я навсякъде. Молим те за Валентина, Боже. Ето тази жена е измамена от тия измамници, вълци, облечени в овчи кожи, които са обрали твоите чада, дъщери и синове, с този хазард за просперитети са забъркали и името ти, и те ще отговарят съдния ден. Но тия хора, пострадалите, и тя, и братовчети, и други, ето аз съм свидетел на такива, които са се провалили, бизнеса им е пропаднал. Като са давали, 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 уж на Тебе дават, а те са давали на противник. Молиме Те, Господи, да разкриваш, да изобличаваш тия нечестиви човеци, да ги притиснеш до стената и да ги да парализираш, да им оставим повече, но да не ограбят Твоя народ. Милост за сиромасите в България. Това, което брат Христо предложи, има хора, които не могат да работят, които са не са работили по една или друга причина и пенсиите им са 120, 130 до 200 лева. Как може да живеят такива човеци? Ние те молиме, Господи, да им дадеш сили и да вразумиш и нашите управници да си преразгледат, Господи, отношенията към бедните, към сиромасите, и да не лъмтат за милиарди и милиони, защото няма да ги ползват съдния ден. Милост за Твоя народ, Господи. Милост за Израел, сега там се водят войни, разправи, искат да взриват, но ще се изпълни Божието Слово. Йерусалим ще бъде възстановен както си беше. Йерусалим ще стане тежък камък и който се опита да го отмести, ще се изхиляви. Господи, Твоето Слово ще се изпълни, независимо от злобата, омразата, негодованието на народите. Твоята дума ще се изпълни за Йерусалим. Господи, молим Те и скажи добра дума и за България, и за град София. И опази ни от катастрофални земетресения, наводнения, от терористични актове. Господи, пази страната ни и народа ни опази от заблудителни учения. Молиме Те, Господи, изобличавай тия лъжеучители, които пръскат тая литература и цяла България, като се опитват да унижават Твоята жертва на Голгота за нашите грехове, измислят какви ли не лъжи, измами. Ние те молиме, Господи, опази чадата си. Опази ни и нас да проповядваме и да ходим и да живееме в чистото и пълно Христово Евангелие. Истинското благовестие да бъде и в сърцата ни, в домовете ни, и в ума ни, и в езика ни навсякъде, Господи, слава Тебе. Молиме Те, Души Святи, сега да минеш от глава на глава с Твоята сила. Молиме Те, Твоята сила да ни обгърне. Души Святи, от темето на главите ни до пръстите на краката и ръцете ни.
Посети ни свише отгоре и регенерирай, възстанови всяка болка и страдание. Възстанови ни и цели ни и помилвай ни, Господи. Слава да бъде на името Ти. Молиме Ти, изцерявай, премахвай главоболия. Изцерявай щитовидни жлези. Изцерявай, развървай насилване от дяволи. Връзвай дяволите и ги пръскай от телата ни, от духовете ни, от домовете ни. Очисти домовете на християните от всякаква бесовска, окултна и лъжлива литература. Отваря очите им, Господи, отваря и нашите очи, ако има нещо, което те оскърбява, да го изсвърлим от домовете си. Амин. Молиме Те, смили си за нас грешните. Бъди милостив сега за Валентина, облегчи болките й. Сили дай на сестрите и братите, които ще я посетим, Господи, помагай и отвори врати за това хоспис, ако трябва да я приемат. Смили се за нея. Тя е сама изоставена от всички, изоставена от братя, сестри, пастири, изоставена дори от собствения си брат. Ние те молиме, Господи, Ти да я приемеш, Ти да я докоснеш, Ти да я вдигнеш от леглото, Ти да изправиш на краката й и да престанат болките в ставите, в ръцете й. Господи, смили се за нея. Милост, Исусе, молиме Те, мини от глава на глава и цари ни от всяка болест и от всяка нема. Благослови домовете ни, благослови родините ни и цари родините ни. Молиме Те за нашите братя, сестри, роднини, които са пръснати по целия свят. Бъди там с тях и помагай им, Господи. Слава да бъде на името. Сега всички заедно желаем да Ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молим. И като се молиме да казваме: Слава да бъде на името. Твоето си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес, и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, Единородния, Който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един усъщен с Отца, и чрез Когото всичко е станало, Който заради нас човесте и заради нашето спасение слезе от небесата и се напълнил от Дух Свети и те помира и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писанията и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край и в Духа Света Господ животворящия Който Отца и Твоя Комуто се покланяме и го славиме наравно с Тайци и Който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска,
и Апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете. Чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, смили се за Кристина, моля те за дома на Розалия, молиме те, Господи, развържи това момиче, освободи от този демон, който я разиграва. Молиме те, смъмри този демон, който измъчва тая душа. Ако е волята ти, откри причината, базата, за която той се крие. Моля те, спаси и освободи този дом, да настане мир в този дом. Господи, в дома на Панталеи често имат проблеми, често боледуват. Ето пак са натръскани от грип и ние те молиме да изцериш този дом, да спасиш този дом, да ги промениш и да изхвърлят от дома си всички тия нечестиви, които се намират в книгите. Господи, помогни му. Милост за Петър, болен от рак с много осложнения. Дай му пълна вяра. Ето той изповядал, че не вярва в тия изцеления, които чете в изцеление чрез вяра в Бога. Но ако ти не му дадеш вяра, как да повярва? Подари му, Господи, придай му вяра, да погледне на тебе, когато проводаха, на тебе, когато разпънаха на кръста и ти беше мъчен заради него. Дай му сили да погледнем към теб, за да може да бъде изцерен. Благодариме ти. Амин. Така, може да седнете, ако има видение. И в началото май си бъде за сестра Росица. Понеже участвате там в хвалението. Не, аз вече не съм хвалението, но сега подготвям деца за родесване, което самата аз трябва да те. И от три седмици направо съм... Така. Ще ви кажа, сега нямам директно нещо, но така ми се внушават две неща. Първото нещо, тия песни, които ги подготвяте, има ли някои, които са в християнски рок ритъм? И второ, от край време тук на двама-три души ни се даде две песнички християнски, така ми се на сърце, ще ги направя един диск с текст, ще ви го дам, да ги послушате. Това е за вас. Това е на Иван Вазов молитвата и една друга. На Иван Вазов молитвата не е рождествена, бе? Не, става просто за рождествена, става просто поне работят с деца. Ема нищо, сега за рождество се подготвя, кой направил е цветайца, кой им даде миризмата за тая песен. Не, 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 една друга. Боже, Господи ми, прости ми, моля те се от душа. Сум и радом на дани, да не мога да греша. Да. Тия три стиха няма ни един излишен за мен. За деца е много... Но това става с желание... Не, не, дай да го направя. Аз съм само педагожка... Ако откажеш, няма ти го дам. Аз така ми се влага, ще те предложа. Не зависи само от мен. На сила не става нищо. Не зависи от мен, като ме да предкара, да обвиня тя. Ако е Божията воля, той всичко може да направи. За Страйлия. Виждам жена като по-млада от съкъвърта и така, ама с нея физиономия над главата и такива криви рога. Като млада. Да бе по-млада от колкото е сега. Не, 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 сестра Лили. Свекърва ти? Да. Не я виждам. С рога? Неколко пъти я виждам. Ема тя не има биологическа връзка с нея, ако има наследствено обременено. Това е съдобно може, нали? Може чрез сина и да. Не коментирам. Какво виждам, това казвам. Ако от Бога, друго коментирам. За Ерусалим, когато го спомена, реших да го проверя в конкордавса. Има над 600 пъти споменено в Библията, като централен град, в който се намира Божия храм. Само това казвам. Очаква се последно време да бъде възстановен храма в Ерусалим. Няма да бъде възстановен, ако
Jerusalim je stolica na Palestina. Kak se vatrovi hrama? Kak se to... To se idva vremeto, što mu dojde vremeto, ama toa može da kraka ona da vika, nema ko da stane. Še stane tva kojto je kazao God. Jerusalim ще бъде възстановен както си беше. Това ще бъде. Давай до там. Така, за тебе специално виждам пожарна кола, такава каквато се има американците, имат едни големи пожарни коли с едни дълги стълби разтегателни. А така пожарна виждам, кара много бързо с сирена и с движещи се буркани. Това виждам за тебе. Пожарна кола. Къде отива? Той град Петър е пожарна кола. Той е непрекъснато да си пожари тук и там. При тебе ти си непрекъснато под напрежение. Затова е така. За тъди сестра Роси, за нея пък виждам линейка да се движи тук по този булевард с бясна скорост, с включена сирена. И с буркани включени. Това е на бърза помощ. Освен това виждам боксов матч и третото, което чух, е изповед по мирния договор. Боксовия матч, това е борбата с тия внушения. Това не съм аз. Тия думи не са мои. Изповядваш ги, защото ако съгласиш, говорим, казвал съм го много пъти. Генерал ме пита, бег на фронта и силно внушение, тая нощ ще бъдеш убит. Аз затам и казвам, няма да бъде вас, ще оцелея. Другите ги избиха, аз затам. Няма да се съгласяваш по никакъв начин. Ама духовна война е попаднала си в тая духовна война. Нещо има дявола пръст, разбираш, има нещо. Сега сънувах тая нощ нещо, че изкачвам някаква планина, ама той е двор на църква. Двор на църква. Стръмен. Моля? Стръмен двор. Не, двора е равен. Но оградата е от всякъде планина. Аз трябва да изкачвам от двора, да излезна горе на планина. И като тия алпинистите, по-малко, по-малко, така. Нали, катера се, горе обаче тя се разклати това, стената. А като се качих отгоре, вече улицата е само на един метър, слизам там. Но след това пак не знах отгоре, от друго место обиколих и не знах отгоре. И гледам след това, други човеци върват и искат да изкачат, да минат по моя път. Стигат до средата и падат долу, като круши по трепане. Друг следа, дето аз съм минал и той иска да мине. Стига до стената и пада. Една сестра върви нагоре, стигна и падна долу. Не подържавайте на мене. Подържавайте на Исус. Подържавайте на Исус. Аз се измъкнах, ама може би означава, че пак ще се измъкна от това отеснение. Но отвора означава, че гора смени езичниците. Това може би и църквата. А в дупка е. Моля? А в дупка е. В дупка е, в ниско. Църквата е така, че ама така е заповедал султана на времето. Ако се прави църква, да бъде в най-ниското место на населеното място. Да не е високо да се вижда и да е по-ниска от джамията. Джамията трябва да е повече. За брат Христо. Виждам един мускетар. Какво? Мускетар. О-о-о. Един мускетар. Стрелец. За Елия виждам един високо вдигнат орнаментиран кръст. Е, така някой го е дигнал, но само кръста се вижда. С орнаменти по него. За Верка, с кръвно налягане, виждам медицинските глюки да се движат наляво надясно. Предолно да се мериш кръвно. Благодаря, възможно ми няма действието на лекарството. Най-много 2 часа и отново се движи.
И колко ви са, колко те? А, долното ви са. Да, да. Стигаме до 150 на 90, но тук за седмица няма проблеми почти всеки ден. Предполагам, че нещо или от метеорологичните условия, или от тези удобните престъпления. Просто неблагоприятни мисли на цялата седмица там. Този... Дядо Назари. Кукалински. От Кукалинския манастир препоръчва всеки ден едно листо от дравен, дърче, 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 на края го готвиш. За високо кръв. Пробай. Пробай. Едно листо само от дравен, готвиш, готвиш. Ама това трябва да се прави всеки ден и може би след един-два месеца ще има резултат. Ама и с молитва, Господи. Такава за роднините. За роднините по света виждаме едно нежно бяло цветенце. Молитвите, които принасяме за нашите роднини, ще има. За Христина виждаме една бягаща хиена. Да, бяга там от това. Те издават много специфични звуци такива и тя ги издава такива звуци. Хиената. За Петър, който е болен от рак, виждаме една ръчна помпа автомобилна. Не знам какво за това. Може би сила трябва да му се даде по някакъв духовно. А за Валентина се сетих нещо. В Гигенския манастир има стаи за посетители, но може да има някоя стая, в която може да се гледа болен човек, както и в Троянския манастир. Кой ще гледа, Панчо? Манастира трябва две жени да им пленяват папер. Той е мъжки манастир. Той е мъжки манастир, как се гледа жената. Освен това има проблеми в момента, големи. Може. Добре, да ти изправим, защото трябва да Значи, сестрата е с наметало, С наметало, което се вижда, че е златисто. Много красиво такова златисто, обаче почти изцяло е покрито с нещо, като че ли е заляно с нещо тъмно, черно. Да. Това е може би завист, може нещо от завист да те клеветат, да те, но пак ще може. Още нещо, преди да кажеш, излегай плодотата си върху нас, чаша стъклена, която обаче наоколо като че ли от земята така се подава, обаче вътре има нещо кафеникаво, подобно на пясък или сгория. Тоест, може би чашата е заета, вместо да събере плодовете. Не можем, ние трябва да бъдем празни съдове, за да може Святия Дух да ни изпълни. Ако в нас има фалшиви учения, той не може да дойде. Той идва до нас и до там. За Валентина, понеже ги няма, може би после да кажа. За какво? За Валентина и за брат Пантелей, понеже ги няма, които после да ги кажа. Кажи го да кажи. За Валентина беше много странно, особено в една обувка се дотъпаха много и после качи нещо се сипваше. И втория път, когато я спомена, с някакъв съд пак изнъж бодето изчезнаха и се видя, че има вода. Те се стопиха кърчеви и се появи вода. Какво се стопи? Бодетите изчезнаха и се появи в пъти точно с място. А пък за брат Пантелей, значи като хилица са видяли, защото беше такова черно и приличаше на лено. Активно, ето значи трябва да се отстъпи, приличаше на... Еми, нека в дълго мъчи някакво. Аз трябва да очиства някакви книги, да има работи, да. За кой? За Пантелей. Да, да. Да завършим, защото ни чака работа там.
И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, един Бог в три лица да бъде с всички нас, Амин. С домовете ни, Амин. С родовете ни, Амин. С църквите ни, Амин. С страната ни и народа ни, Амин. От днеска и до века. Амин.